И нашата не е лесна. Те покани една къща, стягаш се, отиваш. Викат да поканят 3. Кого да докачиш, кого да избереш? 3 шамеря, една шакроя. Може да ми техне да идем в нея да не каним. Тъй бари никой няма да се сърди. Може да ми техне да минем по тази улица. После по нас улица. После да обиколим всичките улици и да се приберем. Тъй пък, ептен никой няма да се сърди. Кой? О, Марава! Бе, направи ми едно впечатление. Обикаля ма някой. Пак. Тия ма обикалят. Знам, що ме обикалят. И аз да съм на тях, и аз ще се обикалям. Че, кад мен, българин и родолюбец. Няма да се хваля. Тия са разбрали и сами. Ако рекат да ти зададат един въпрос и да те питат, може да им обадиш утре. И да не им обадиш, де съм, тия ще ма найдат. Що би толкова с камбаната? Къв ден е днес? 13 януари. Свети мъченици Ермил и Стратоник. Мъченици да искаш. Какво е? Отде са взе? Тодор Чулия оставил. Богдан чуде, Богдан чуде. Негова ли шея? Опасна е. От кога диля опасна книга, бе? Дали да я взема? Държи ме и аз малко, бе. Да ми падне сърце на място, бе. Ще я взема. Заклевам се и се прекръствам. Бог вижда. Бог даде нам някои стави по 2, но едната не е неполезна, защото ако имахме един крак, не можехме ходи прави. Или едвам с голяма мъка. С 2 ръце можехме прави повече работи, отколкото с една. С 2 уши чуваме отвред. С едно око можехме гледа, но тъй като това чувство е твърде изрядно и полезно, затова имам и 2. Ако се повреди едното, да остане нам другото. Человеците не са еднакви ни на лице, ни на глас, ни на писмо. Защото по лицето се разпознаваме денем, по гласа нощем, а по писмото кога сме далече. Човека, главният мозък е най-важен, защото докато той е здрав, до тогази всички наши душевни сили са здрави и до тогази ние живеем. Кой?
бях забелязал, че тези страници са залепнали. Тъй щях да го отмина най-опасното. За маймунът. Тук вече е изречено напълно замаскираната. Като какви са средства предпочитат при такви дела. Как почва само? Никой други добитък не прилича толкова на човека, колкото маймунът. Който може да разбира по-нататък, да разбира. Ето, заради те с негови подражания, маймунът лесно се лови. Птиците ходят къмто него и мият очи насреща му с вода. А че оставят там стопеното ткало, а че се връщат. Тогази маймунът сляза от древата и отива и той да си умие очите. Други ловци ходят къмто маймуните и обуват нови бутуши. А че сетне оставят там други, намазани с тоткало, а че се връщат. Тогази маймунът отива да обуе бутушите и тъй залепва и лесно се улавя. Кой? Голосман, обаждайте се, бе. Изкара ми я къла. Аз съм? Кой да е? Бих сутринта притусуна едно каве. Таз баджия кавето не го бях пробвал до сега, че понрави ми се. Само една сядането още не мога да го изпипам като хората, че тя тази дреха ни дава тъй да се туриш, право подирник. Трябва така малко на чомпе да се туриш, да тикнеш кълка по кълка. Таква си кройката. Може да ме погледаш, не тъпади. Господи, как ме пръкна с таква снага благословена. Всяка кройка се побира. Човекът става най-горен от другите животни със своя ум, защото с него той придирва и уразумява причините на множество неща преди да са станали още. И това тъкмо за Луито. Уразумява причините! И може да говори и да изявява на другите, защото той си мисли. Или да ги пита да му кажат, защото тия си мислят. Стана доволен да обхожда всичката земя и вред да дири всяко нещо, което може да го ползува. Не му стигна земята да насити своето любоучение, ами се издигна и чак и до небето и хуй! Изкара ми я къла. Дали ме не зърна зло око? Таван гая чета. Ей, таз опасна книга. Спас ми даде вчера 10 гроша. И днес ще ми даде още 5. И ма придума да пресрещна Евка и да й река едни работи. И да ги прилъжа да ме вземат в четата. Сега поемам дъх и право при Тодорчо. Бил вече оздравял. И ще река, вие ма ни приобщавахте, ма аз сам се приобщих. И ще додам, късмете с този човек, че мога всячески да се приправям. И чорбаджиите ме имат за свой. Те ще ми обаждат тайното, а аз ще го обаждам вам и почна вече. Те ще ми обаждат тайното. Аз ще го обаждам вам, а пък ще ги излъгвам тях, че вас съм ви излъгал... Не. Вас ще ви излъгвам, че вас не съм излъгал, че тя... Те ще ми обаждат тайното, а пък аз ще го обаждам вам, а тях няма да ги
много опасна, извънредно. Де са и капаците? А защо ли псуват? Изполовин листя. От 10 разкръча на огън мирише. Опасна, ма. Прежалих се. Какво може да направи един истинен родолюбец в такви времена? Защото българин и родолюбец кът мене и със свещица да съдири, а? Поучения зер, разни зер. И за какво? Пак за онуйто. Какво се получава да уразумей днес българина и от какво има свята нужда? Много е похвално усърдието на едно голюбородеца, с което ище да покаже на своя си род как желая общото добро, а не че само себе си гледа. Защото всякой има тази должност. Кой как може, тъй да створи, да даде Бог, да се умножи вашето добро за общата полза. Ти сега, тъй като си ма срещнал, тъй, каквото побутва, тъй да ма подканиш, да разумея. Хайде да видим. Хайде! Чакайте бе, хора. Стойте бе. Моля ви се бе, Танчо, приобщете ме бе, прикоткайте ме бе. Моля ви се бе, Душан, Кукурунек, моля ви се бе, искам да се закълна, моля ви се бе, не дейте тъй бре. Арно, като ме нещете, речете баре, кога ще е часът на бунта, да го не чакам всеки ден баре, Моля ви се бре, хора, моля ви се бре, аз да изям главата някому, че други търбуси да се напълнят, не, няма тъй да стане. Ей, тази земя под краката ми да се разпука, ако тъй стане, бе, ето, моля ви се бре. За нашето, за знанието, за българското.